нещо и покажа колко ми е бързо кучето, даже има нитро направо. 360 гледайте са хора. Иво, снима аз. Снима има аз. Илиза. Ево така, майка чи. Нитро! Саске! Да, направо, да взема. Ще ме хапи? Его коса. Гейс. Са обувките от Титос. Нитро! Дай църво! Дръж малко. Дай. Снимай.